Ян специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеооператори. Студио Лета! Това е супер професионал си, ако... Ей, Акана Магав, Сао Чая! Те пагарен песко, най-най-лево ритъм е скоро. Пак до дома, че ми чай! Иляне, ритъм! Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Албена и моя съпруг Иван, имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Асен и Галена. Тържеството ни ще се състои на 23 февруари 2024 година в ресторант Алкерия де Галим, Олерия. Заповядайте от 5 часа. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Стефчо Бенд. Ха-ха! И сега! Додолу! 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 Долу! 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 Донка и Енко. Вашите красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. Punk, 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 todo mundo.